Здравейте, подобрители на YouTube, аз съм Стефан Аврамов. Сега сме с браузърната игра X-Pro 2.02. Това е моя гараж. Имам Феникс. Имам една точка. С мен е Петър от CS. Правим с него CS. Представи се. Здравейте. Интересно, че няма гуми. Така да почнем с състезанията. Охо, тук реди загуби. Та дневната надпревара свърши. Така ли? В момента се генерира дневна надпревара, пише. Да. Да спечеля нещо. Събрал съм 600 такос. Имам 600 слава. Ти колко имаш? Петя, колко имаш? Как 600? Колко? Ко? Колко слава имаш? Как? 1278. Бро. Ми останаха още 15 състезания. Сега ще дойдем при тебе. Какво стана? Опа. Нагласи се да споделяш, Петя. Добре. Окей. Сега 2 състезания. Това беше при мен. Сега. Има 600 000 долара ли имаш, бе? Да. Ти някакъв водак, бе. Колко победи имаш? 1500. И загуби 233. И титлата ти каква е? Титлата. Коя? Там имаш титлата. Маняк. Маняк. Аз съм още... май. Аз бях бок, ама... Днеска бях бок, ама смееха. Но биеха много. Да, бе. Ето сега ще покажа. Какъв е този отбор, бе? Айде се направим отбор, бе. Ти имаш пари. Ама трябват много пари. 99 000? Малко смапа. Виж, днеска съм бил 38 човека и там един найде. И ще станеш бог. Ето е бог, да. Браво, бе. Аз бях бог. Общо взето, май всичко направихме. Да. Добре, това беше... Обработиха го. 6-то място съм. Браво, колко са печели? 30. Браво. И това беше от нас. Вече имам 348. Браво. Добре. И това беше от нас. До скоро.